Добро утро, мили деца! Защо да не те отвивам? Боже! Да! Искаш ли да правим къща? Айде. Нека сега всички дечацки бебета да видят как Никола си смуча ръката. Да, хайде. Никол? Да. Айде сега кажи здравейте всички дечацки бебета. Виждате ли колко е любезен Никола? Как седи с лице. Поздравява всички дечацки бебета. Мамо, защо си такъв ръб? Айде кажи добро утро.